Телевизия Европа, Свободна зона, аз съм Георги Коритаров. Ще разполагаме с ограничено време за разговора с госпожа Екатерина Захариева. Темата ни е за българския прочит на Загребската декларация. Няма как обаче да не започна нашия разговор с един много конкретен въпрос. Само ден след срещата, Българската академия на науките публикува брошура, озаглавена за официалният език в Република Северна Македония, която е суверенна и независима държава, наш партньор по договора за приятелство и добросъседство. В тази брошура се казва, че в Македония официалният език на Република Северна Македония е северно-македонски български език. Като дипломат и професионалист, не ви ли се струва, че това е намеса във вътрешните работи на друга държава, която има конституция, според която е регламентирано на какъв език говоря? Това е бавна независима структура, както знаете. Те предоставиха брошурата в Министерство на външните работи на мой заместник министър, мисля, че преди 2-3 дни, аз вчера започнах да я чета. Прочетах изводите, наистина в нея, с това предложение. Всъщност това, което те пишат, е, че те предлагат, предвид всичките изводи, които правят напред и анализите, все пак те са учени, аз не съм, да се нарича северно-македонски български език. Това е тяхното как предложение. Как гледате като дипломат? Аз като дипломат мога да кажа, че защото те и други изводи правят, аз като дипломат мога да кажа, че реалност, че ние трябва да се съобразяваме и със съвременните реалности. И имаме договорка с тях още от 99-та година, която е препотвърдена в договор за приятелство, добросъседство и сътрудничество, който се подписа преди няколко години, в който сме се разбрали как да се наричат езиците, именно официалния език по Конституцията на Република Северна Македония, съответно по Конституцията на Република България. Но той е официален. И това е формулата, по която сме се разбрали. Така че на мен ми се иска да се придържаме към нея. Това мога да кажа като дипломат. Учените, разбира се, те могат да подпомагат нашата работа и нашия стремеж, между другото, в този договор беше тази смесена мултидисциплинарна историческа комисия да не бъде политизирана. И ако трябва да съм честна, спирането едностранното преди изборите там на тази комисия от тяхна страна, всъщност като че ли политизира тази комисия. Тоест, те трябва да бъдат оставени да работят наистина професионално. В договор само сме им дали насоки. Политизиране е, когато политици се опитват да предопределят резултатите в комисията. Защото ако тя работи, според договор равнопоставяш два субекта на подписването му, в комисията всяка една от страните има право на отстояване на своя позиция. Не е ли така? Аз съм съгласна с вас. Имам предвид, че комисията, обаче, за да работи, трябва да се среща, дори и дистанционно, и да се опитва да стигне до някакво общо решение. Това е целта на тази комисия. Но когато аргументите спираме, защото предстоят избори, аз лично не го разбирам. Разбирате ли? Да. Нали, идеята е да се оставят тези историци и специалисти в тази комисия от двете страни, те са с еднакъв брой, да работят и да стигнат те, след което ни информират нас, до общо решение. Какво? Без да им се намесваме, съгласна съм. Какви условия всъщност имаме към Република Северна Македония, които така болезнено отекват там? Вашия колега Никола Димитров каза, македонската нация и македонски език са неоспориви, са безспорни и не подлежат на дискусия. Това каза президента Стево Пендаровски. Зоран Заев, бившия премиер, пък каза, че господин Борисов е признал тези реалности, езика като македонски и нацията като македонска. Има някакво недоразумение? Вижте, много интервюта, много мнения, не само на нашите колеги, които изборихте. Над 100 са напоследък публикациите за България, като че ли там всеки разбира от футбол и от България. За съжаление, това не е първи път, когато антибългарската тема и теза се използва в
преди техни избори. Моето мнение е, че изборите минават, обаче съседите остават. И България винаги през годините е била един от най-сериозните поддръжници на Република Северна Македония. В ролята на ВМРО и на искам да ги призова наистина, защото ние сме подписали един договор. Сложили сме си подписите там. И аз и Никола Димитров сме участвали в последните етап от преговорите. Те бяха много по-дългогодишни преди ние двамата да сме министри. Двамата, премиера Заев и премиера Борисов, си положиха подписи по тези договори. И не е хубаво наистина да оспорваме това, което пише добре, в тях. Но то пише, реално, че се води диалог. Има много неща в това. Там пише, че има обща история. Вижте, никой, ако някой в България, съжаление, в България малко е така, всеки разбира от футбол и от Северна Македония в интересницата, това важи и за България. Някои, доста хора като че ли в България си мислят, че те така изведнъж ще кажат, да бе, ние сме българи, да, ние нямаме идентичност. Това не е целта обаче на този договор и не бива и да бъде, и това е нереалистична цел, ако някой мисли да си я постави. Аз не мисля, че и Каракачанов си поставя тази цел. И той така говори. Целта е да признаем общата история, да честваме заедно тези и герои, които са се... те са самоопределили като българи и са били българи, но се борили би за автономията и независимостта на Македония. Която... Какъв е проблема да го кажем? Тогава езикът е започнал езиковата норма, която те ползват в момента там, или официалния език по тяхната конституция, съставен, написан 45-та година въз основа на български език. Какъв е проблема? Аз също не разбирам и те да го кажат. Разбирате ли? Да ви кажа... Но никой нямаме за цел да оспорваме тяхната идентичност. Ние сме признали първи Република Македония тогава. С добавката, Република че не Македония признаваме тогава езика и нацията, което беше казано от тогавашния президент доктор Желев. Нали помните? И стана скандал. Има ли обаче правна норма, поне аз не знам, за признаване на нация или на език? Като няма правна норма, тогава защо поставяме точно условия? Не, вижте, ние в договори да сме се разбрали как ще използваме там, където по двустранните договори, които имаме, те се подписват в този вид. Или по многостранните договори, в които участваме, каква език, как да използваме, каква да е формулировката на договора, договорите, които подписваме, и казваме. Включително това от БАН не се оспорва, между другото. Та не се оспорва от българска страна. Признаваме ли правото там в Република Северна Македония? Значи ние в България признаваме правото да самоопределят. Всеки може да самоопредели както се чувства. А като македонец може ли да се самоопредели? Ние не признаваме колективни права на малцинства в България. Индивидуално. Македония е регион, господин Коридар. В смисъл от географска област. Никой не го оспорва това, нали? На територията на географската област Македония живеят българи, гърци, на територията на Република Македония е държава. Република Северна Македония е държава. Там не живеят само... Признаваме ли правото там на мнозинство или група хора да се самоопределят като македонски народ, нация? Не сме го оспорвали това. Те оспорват обаче общата ни история. Като македонски език, на който говорят, оспорваме ли? Че те вътре, както решат да си наричат езика. Когато обаче ние подписваме с договори с тях, сме се разбрали, докато наистина не приключи работата на смесената комисия. Защото трябва, за да кажем и ние, твърдото бете трябва да кажа та. И аз не мисля, че тук в България имаме различия по тази тема. Не, ясно, но казвате... И ние, между другото, наистина сме подхождали към тях честно и отговорно. Не са изненада нещата, които ние винаги сме поставили за тях. Вярно ли е, че България това се подготвя да наложи вето на даването на дата за начало на преговори и за провеждане на... Че ние се съгласихме да започнат преговори преди месец и половина. Той не е колега, той е евродепутат. Андрей господин Ковачев, Коритаров, моля ви, аз не съм коментатор на думите на някои наши... Андрей Ковачев ми е приятел и той според мен е един от хората, които наистина милее и разбира, иска нещата да се оправят. Стои ли неговата позиция зад официалната българска позиция? Ние имаме декларация, приета единодушно от българския парламент. И това беше честният подход към тях. Нали така? И тя не е нова. И тя не е отскоро. Всъщност, в тази декларация много ясно са описани нещата. И това не е изненада. Аз не знам защо в момента тази тема там, разбира се, преди изборите, знам защо е. Така че аз няма какво повече да кажа. Самия Андрей Ковачев каза, аз изразявам лично мнение.
Не се е обадил да ме попита, ако това ме питате какво мислим. Министър, какво мислите, ако до юни... Аз трябва да видя преговорната им рамка, как от сега да ви кажа какво да видя. То още няма разработена. Някато я видим, като си да дадем наше предложение в нея и когато те се отрезат, тогава мога да ви отговоря на този въпрос. Това, каза и в интервю при мен и на други медии, че ако до юни не заработи... Ма разбира се, че комисията трябва да заработи, че тя спря работа от ноември по тяхно искане. Аз настоявам тази комисия да заработи, да. Аз съм съгласна и с това. И той казва, ако не заработи, ще има вето. Андрей Ковачев е депутат. Така. Ние не сме видели още преговорната рамка. Аз не мога от сега да ви кажа какво ще направим, преди да я видя. Това ще бъде несериозно. Тоест не е ясно това официално не е дали ще има или няма да има. Кое? Вето. Да, как да кажа дали ще има вето и да не го наричаме вето, защото в един преговорен процес трябва единодушие за започване, за одобряване на преговорната рамка, за отваряне на глава, за затваряне на глава. Тоест, това е един дълъг процес. Да. И аз си мисля, че в интерес най-вече на гражданите на Република Северна Македония, не е само на България, е те да скъсат с риториката от Титова Югославия. Добре, защото но... това наблюдаваме в последните дни. Ние сме е... подписали договор, обаче ние просто сме го подписали, за да направим една крачка напред. Добре, не да го изпълняваме. Банк прави. Банк казва, там говорят северно-македонски български език. Грубейша провокация. Банк са учени, те са независими. Те са учени, обаче оттам ще отговори Мано, ще се формира обществено отношение. Ще започне Мано първо. Те самите банк казва, че... Това е война на академията ли ще водим? Ама аз не искам да водим война. Аз напротив, аз мисля, че трябва да имаме тясно сътрудничество между академията. Така, кажете ясно. Тясно и сътрудничество между академията. Между... Имат ли право те да кажат, че техният език е македонски? Господин Коритаров, Българската академия на науките може да публикува каквито реши разработки. Ако ме питате мен дали е по-добре първо тяхната академия да публикува какво беше там за македонския език и така нататък, след което нашата академия да отговаря с подобна публикация, не предпочитам да седнат заедно да работят по тази тема. Предпочитам така да се случват нещата. Но в случая... Те, в Република Северна Македония могат да си го наричат наистина както решат този език. Когато обаче ние сме се разбрали още 99-та година за конструкция два пъти и след което е подписан и договор, когато става въпрос за подписване на споразумения, за многостранни формати, те трябва да съобразяват с това, което са член подписали. Член 14 на договора, който беше подписан през 2017 година... Колкото и пъти да ме попитате, такъв ще бъде отговора, господин Коритаров. Не, той просто никой е подписан. Никой не им пречи така... да се самоопределят като македонци, като албанци и каквито решат, каквито живеят хора на територията на Република Северна Македония. Никой не им пречи да изграждат формулировката нация. Формулировката за езика пише на български. Официален, точно така, това е формулировка. Съответствие с конституцията. И на македонски език в съответствие с конституцията. Е, към това желаем ние да се придържат. То обаче, съжаление, започва да се оспорва. Добре, имаме малко време. Това е тема, която разбира се в по-разширен разговор, каквито са обичайните. И нека да вижте, аз си мисля, за съжаление, че каквото и да се каже по тази тема, тя някакси не се гледа рационално от двете страни. И не само и от историци, и от политици, и от граждани. Тя е много чувствителна тема и за двете страни. На мен ми се иска да гледаме малко по-рационално, не толкова емоционално. И да осъзнаеме и там те, че да покаже зрялост, да искаш да си част от най-демократичното семейство, означава да изпълняваш договореностите, които си подписал, и да скъсваш с риториката, миналото, подходите от Титова Югославия. Нали, това няма как да се случи, когато искаш да станеш член на Европейския Титова, съюз. Титова Югославия. Същото и в България. Ако в България си мислим, че те ще кажат, да, ние сме българи и ще започна да се самоопределя, да се пише, че са българи, това няма да стане, това не е реално. Но, за да можем да изградим истинско и здраво приятелство, ние, и затова беше идеята за тази историческа комисия, тя е била още от преди това, всъщност, не от нашето правителство, да оставим историците да сенат и да се разберат за общи формулировки, за общи чествания, за общи личности, да променим учебниците така, че да учим нашите млади хора на истината. Това е това, което иска България. Да не е толкова сложно, според вижте, мен. Вижте, в България има направление езиковеди. Най-ярък, сред които е Дина Станишева, майката на бившия премиер, сега лидер на ПЕС Сергей Станишев, които стояха лека и пръст за тезата, че македонският език е самостоятелен славянски език. По тази тема
Няма произнасене днес как изглежда тази концепция в контекста на съвременната българска теза. Как изглеждат договори. Например, защо и как изглежда договора, на чиято основа Гоце Делчев тържествено е даден да бъде погребан в Народна социалистическа република Македония? Как изглежда договори? Чакайте, господин Корида, те са изпращали учители в България. Еми, хубаво. Ама аз ви казвам, нека да скъсаме с този период. Защо продължаваме, нали, и вие ми се позовавате на него в момента? Ами, защото това е, ето, те от другата страна казват, има приемственост, има международно право, казват те. Договори ли са това? Договори са. Ама това, че са управлявали комунисти. Само, че в правото, международното, има последните договори, те са с сила, с по-голяма сила. Ясно, но да. Този договор, ако тръгнем да го разглеждаме текст по текст, той позволява тълкуване и от тяхна страна. И той развива възможност да отстояват позиция. Равностойна и равноправна на нашата. Общата история пише до общата история. Еми да, по общата. Да, добавя, че те твърдят, че е споделена, което съвсем различно. Споделена история има и ние със целия свят, нали така? Общата е малко по-различна до един период. И никой не отрича, че в един момент историите се разделят. И никой не и точно това е разликата. Ние не искаме да оспорваме тяхната идентичност и тяхното желание за новата държава, новата нация. Ние, никой не иска това. Ние това сме официалната българска държава. Никой не иска това. Нали така? Но според мен официалната българска държава, да, и по-голяма част хората, които наистина специалисти в тази сфера. Да. Но от друга страна, те трябва да се придържат към това, което са подписали. Така показва зрялост. Вижте, те не може да седнат там на тази кръгла маса, когато преди мене обсъждахте какви са проблемите в момента в Европейския съюз, да, нали? Да. И те не са леки. Не са никак. Няма как да внесеме двустранни отношения, не изгладени. Няма как това да се случи. Той добре, е в техен интерес. Финално, понеже той в наш, разбира се, разговор, но той е в техен интерес. Финално, категорична оценка на книжката на БАН, можете ли да дадете като принос? Не съм принос? Не я прочела цялата, вчера започнах да я чета, така че няма как да дам, добре, още по-малко пък аз, която не съм учен и специалист, да давам дипломат, оценка. Номер едно. Не мога да може дам. Ли българска научна институция да се произнася по характеристиките на официален език в друга държава? Аз не съм прочела книгата цялата. Прочела съм началото само и изводите прочетах. Да, тя е кратичка, само че започнах да я чета вчера. БАН могат да публикуват каквото решат. По отношение обаче на това как ще подписваме договорите, какви ще са отношенията, в крайна сметка решението взима от българското правителство. И от тяхното, разбира се, защото тук става въпрос за двустранни отношения. Аз ви благодаря. Много съжалявам, че нямаме повече време за разговор. Разбира се, има и много други и открити въпроси в региона. Аз съжалявам, че фокусирахме разговора, обаче, че той съм честна е само върху... Разбира се, че той е важен. Това е най-важният разговор в момента в условия на нарастваща провокативност. Съжаление, тя нараства и от, разбира се, предизвикана там, но ние трябва също малко, пак казвам, не е само за Република Северна Македония, че в един момент всички се разбират от България от футбол. Имам чувството, че понякога в България е така. Не казвам, че хората не трябва да имат мнение, но аз и мисля, че трябва две страни да се въздържим от провокации. Няма да си помогнем така. Няма да си помогнем. Благодаря ви много за това участие. Вицепремиерът и министър на външните работи Екатерина Захариева беше мой гост. Сега отиваме към рекламите и новините.